Световните банкови регулатори искат криптовалутите да носят най-тежките регулации спрямо останалите видове активи. Търговските банки, които извършват операции или имат експозиции в криптовалути, ще трябва да отговарят на най-високите капиталови изисквания, за да се покрият рисковете, свързани с този вид дигитални активи. Това предвиждат нови правила, предложени от Базелския комитет за банков надзор. Институцията обединява 45 централни банки и финансови регулатори от 28 страни. Обсъжданите нови правила предвиждат разделяне на криптовалутите в две категории и налагането на различни регулации и капиталови изисквания спрямо всяка от категориите. Така, например, за операциите с токенизирани акции и дигитални валути от вида стейблкоин се предлагат по-леки изисквания, докато за биткоин може да се наложи банките да заделят капитал равен на стойността на експозицията в тази криптовалута. Консултациите по предложената регулаторна рамка приключват през септември, но според експерти ще са необходими още няколко кръга на консултации и дебати, преди да бъдат приети конкретни правила. Темата ще коментираме с Гордън Кер, основател на think-танка Cobden Partners. Гордън Кер, основател на Cobden Partners, се включва сега, за да коментира новите регулации, предложени от Базелския комитет. Здравей, Гордън, радвам се, че сте с нас. Какъв сигнал дават регулаторите от Базелския комитет към финансовата индустрия с предложените нови регулации? Не съм чел тези 25 страници. Основната цел е да се смекчат централните валути на централните банки до 2-3 години, както е плана на повечето централни банки в Европа. Кои активи ще се отнасят до кои активи ще се отнасят новите стандарти и какви по-конкретно са изискванията към банките? Това е една от най-интересните вътрешни позиции в документа. Банката за международни сетълменти предлага да се разделят активите в две групи. Първата група да бъдат стейблкоините, например криптовалути, които са подкрепени едно към долара. Защо да държите долари в крипто вместо в долар е друга странна тема. Самият тедър е противоречив и има аргумент, че се използва за манипулация на цената на биткоин. Но тези криптовалути, наричани стейблкоинс, нямат реално място в дефиницията криптовалута. Категориите, които са най-засегнати, разбира се, са биткоин, етериум и всички други криптовалути, които се натрупаха заради продължаващите финансови кризи с годините. Не е съвпадение, че биткоин започна с колапса на първите банки и с превръщането на банковата криза през 2010 в криза на суверения дълг. Мнозина бяха загрижени за управлението на финансовата система. Тук в Великобритания имаме си собствена валута, но проблемите остават. Една основна дефиниция се появява във всички документи на BIS и тя е CBD1. Идеята е, че притежанието на конвенционални крипто, биткоин и етериум от централните банки ще бъдат наказани. Моите проучвания, които публикувах наскоро на сайта на Института за икономически и фискални изследвания, показват, че основните постижения на централните банки в последните години бяха толкова объркани в тези дефиниции.
че ги направиха безсмислени. В Италия знаем, че лошите кредити намаляха до 17% от активите на банките. И дефиницията на необслужвани кредити, като по дефиниция от италианските банки, остава 19%. Then have a zero weighting for CET purposes, so they effectively disappear from the capital count. And Italian banks' CET1 measures are showing around about 15%. Мярката CET за италианските банки остава за has no market value capital. The share prices of every Italian bank are on the floor and just represents an option premium on a future bailout. So you have that measure being gained. And yet the response on the BIS paper to cryptocurrency holdings is to deduct them from CET1, which is a kind of artificial number. BIS иска да ги извади от общата група. Не мисля, че BIS. Каква е целта на тези правила? Мисля, че защото те харесват идеята за някаква форма на дигитални пари. Знаем, че те не харесват крипто. Знаем и, че Китай бе доста успешна в пускането миналата година на своята дигитална валута на Централната банка. Разбира се, Китай може да накара хората да го използват, но можете ли да си представите дори за минута Китай да мисли за децентрализирани финанси? Документи от ЕЦБ, Франкфурт и от Банка в Ингланд се опитват да дефинират и да оформят някакви дигитални валути на централните банки, които да вървят заедно и дори да подменят еврото. И това е важна история, защото при нулеви лихви и планове, особено за страните с евро, като Ирландия, да вземат депозити на дребно, които отиват на негативна територия. Властите се тревожат, че мисис Смит от Дъблин няма да плаща на банките да се грижат за депозита и за това ще отиде в банката и ще си изтегли кеша. Така че целият ентусиазъм към крипто, според мен, е възможност да накара хората да се почувстват удобно с дигиталните валути. Which of course will enable interest rates to go very deeply negative, 3, 5, 7, 10%. Ако тези нови правила, как банките ще подходят към криптовалутите? Банките са отчаяни да се включат в нещо, от което ще спечелят. Те виждат как крипто стигна над трилион. Така че въпреки моя скептицизъм за стойността на крипто, очевидно има някаква стойност за участието на банките, включването им в посредническа дейност в крипто, ако могат. Но ако аз бях борда на голяма банка, бих бил много скептичен. Има толкова много пари загубени в крипто. Има колапси на борси и мисля, че проблема с криптовалутата е, че самият дизайн на биткоин не разбира същността на разплащанията. От 2015 в София развих професионални отношения с Дог Джаксън. Той създаде електронното злато и твърдеше, че хората зад биткоин, този
Но електронното злато бе затворено от американските власти в зората на антитерористичните мерки заради 11 септември и самия Джаксън бе изложен на криминални преследвания. Operated as collateral, and hence every investor in eGold, nobody lost any money. But in these cryptocurrencies, look at all the changes since Bitcoin. Вижте всички промени, след като биткоин влезе в общественото внимание. Биткоин е децентрализиран финанс, всеки по света може да участва, но той си промени стойността 5-6 пъти. Вярвам, че само малка група собственици на биткоин правят някакви решения, така че той не е чак толкова децентрализиран. Преди 4 години можехте да си купите няколко кафета с малко биткоин. Вече не. Отнема часове да се аутентификира една транзакция и се начисляват огромни такси за приоритизиране на вашата транзакция. Да, но някои банкери казват, че предложенията отиват твърде далеч. Банков директор казва, ако наложим наказателна тежест върху банките, казваме, че не искаме тези активи в банковата система. Видяхме какво стана, когато изтласквате активността от добре регулираната система към Дивия Запад. Регулаторите искат възрастните ли да правят този бизнес или тинейджерите да го правят? Край на цитата. Какво ще стане в финансовата индустрия, ако криптовалутите останат извън банковата система? Наскоро се говори за включването им в системата. Представям си, че човек, когато цитирате от този вестник, е човек, който се опитва да направи кариера, след като е създал някаква търговска платформа за крипто. Но едва ли има много основания, защото ако имаше, всъщност той иска да каже, че криптоактивите са също толкова валидни, както обичайните активи, като акции и инвестициите в собственост, които банките с удоволствие търгуват. Мисля, че има огромни съмнения, би трябвало да има. Ще ви покажа, това е любимата ми книга. На Чарлз Маколи, написана в 1841. В нея той анализира всеки балон, всички балони, включително и балона на летата. През 1639 едно лале се продаде в Амстердам за 12 хектара земеделска земя. Много е различно да видя какво 8000 крипто, не подкрепени от нищо. Трудно ми е да им дам някаква стойност. Дори да мисля, че биткоин би удвоил стойността си другата седмица. Хората за тези активи разбират, че има големи проблеми. При лихви на нулата, в последния месец анализирах печатането на пари в еврозоната в последните 14 месеца от април 2020. Може да го дадете на пандемията, но не всичко тези пари. 1,1 трилион бяха похарчени. Освен това, Euro target settlement system, whereby Germany and the Netherlands fund all the less well-off southern states, that's increased in size by 0.2 trillion. So a total of 2.6 trillion. Общо 2,6 трилиона бяха отпечатани и похарчени, главно
за да се изкупят 96% от дълга, но и да се помогне на банките да не финансират негативни лихви. 2,6 трилиона е значителен дял от брутния вътрешен продукт на еврозоната. Мога да разбера ентусиазма за криптовалутите от света, на който те се харесват. Дълга, който споменахте в еврозоната и печатането на пари, можем да обсъдим по-късно в друг разговор. Това беше Гордън Кер, основател на think танка Cobden Partners. Коментар за предложените от Базелския комитет по-строги изисквания към банките за операции и експозиции в криптовалути.